нощния мрак, че зимата вълня и пак. Дойде и бял сняг наваля, син зимен заспаха гори и поля. Светлите звезди и елените далече скоро ще дойдат. В празничната зимна вечер чуй звънчето да звънят. Дядо Коледа мия, всяка къща с маща, до камина тихо спия, с любимите неща. Хо-хо-хо, докато спите, да поставя потеплите, куп подава чияваш. Коледно живя и ахата ще излезе, и услони, позвънява, бързо ще иде време. Всеки струва се и взима, поя дах да кажа лан, топка купичка любима,
Денички. Колонка преди. Тръгвай напред. Тръгвай. Айде, линки се отнеси. Така. Не мога и аз. Давай. Точно така. Хайде за ръчичка. казалите тогава, ще намерим весел ви пак, вън да тъмна чак.
чули, че горе тръгна. На този стол. Децата от чета и села ме канят сега, за тях ще бъде красива коледна ръка. Тъй пътя посрещна я старията, елхата зелена попита за скръп. Ти си щастливи, че катешките сама. Приятел уверен, отивам сега при най-добрите деца. Прабецът е зърна от голия клон, елхата зелена посрещна с поклон. Елхице, сестрице, къде тръгна помра, да не се страхуваш от поле и свят? На гости ме карат мой мили върбец, децата своя празничен дворец. Там по моите клонки нежно зелени, ще сторят красиви блестящи промени. Край мене ще посрещнат празници чудесни, настроение и радост, с весели песни. Но защо хората по цялата земя посрещат Коледа и Нова година с голяма елха? Как тя е станала част от тези празници чудесни и хората пеят около нея коледни песни? Отраснал манастир, по-късно станал свещеник, тъй като той много обичал децата и решил да ги зарадва с нещо точно на вечерието в Рождество Христово. Той намерил един чувал, вземал от него издавани играчки и тръгнал да ръбите с шейна, тегнал от еленчето му фьодор към най-близкото село. Той оставя при децата къща по един подарък, проверява всяко дете. До това от неговата децата го нарекли Бяла Коледа. Но той обаче не може да се справи сам с изработването на толкова много играчи. Затова повика бюджетата. Така с тяхна помощ успял да заряда всяко дете, да чак до днес. Ти
баба с Дамян и масата прикажа. Вино ще налее тя, Бог съдми ще сложи и в молитва за негосите ще каже. Българската традиция повелява на трапезата, по трапезата да се слага слама, защото християните са вярвали, че на този ден се е родил Исус Христос в една кошара в Палестина, а негова майка е Дева Мария. На бъдни вечер в огнището се слага дебел дънен. Бъдни, който се намазва с миро и гори цяла нощ. С дебелия край на бъдните се слага миро, зехтин и дамян. Колкото повече скрит кръстя катанера, толкова по-подробно ще е видимата му. На трапезата се слага само това, което е родило земята, фасул, пълно чушки, солени, чекинки, зелени, ужасено, ходено, чадено, това е последното от коледната трапеза. Най-носият мъж в семейството целува питката преди да я разчупи хляба и най-силен на земята. За това най-напред житото лежи в уста, тежко с съд, нелепко с водица, месенко с вода, малко го бека, а той край. Без хляб няма живот. Хляба е най-силен на земята. В него лошото на лице и защита си. Първи хляб е крепостта, а паричката на питката е за късмет. Трапезата се прикадява с славян, за да бягат лоши неща, болест от къщата. Чете се молитва, слага се икона на Богородица, като най-просочи под цветката е най-възрастния, а най-накрая е най-малкия. Един от най-добро е обучен на пътни вечер и Коледа и Коледината коледари са само на света. Те ходят от къща на къща и пеят песни за здраве и бергия. Такова време тръгнали, в ранни нощи, полунощи, тъмни сме други тъпкали, дълбоки доли минавали, някъде препоръча си имахме, на тези земи сме пали. Стани мине, господине, рачове, абонкуле, алото, трудно дърво, тъфиново, головце му два ангела, ярево му, кръг златен. Весь ден Бога моли, златно жито да се роди, малки моби да го женат, коледница да го вози, врани коне да го мели воденица. Да го улесят те вестите, да го улесят види кола, те да го дадат на коледарите, те да благословят дома. Ой, коладе, мой коладе, за да има до година да умина, кажете дружина, да бъде! Да бъде! Ой, коладе, мой коладе, тебе пеем, Бога славим, колкото за език небето, толкова здраве тази дружина, колко здраве с по планина, толкова здраве в тая къща. Кажете дружина, да бъде! Да бъде! Ой, ви момци коледари, чакай ли дълъг път, да тръгваме! Стани, стани, Небето от сърцето изкри, пожелава да се добровища и избъдване на нашите мъжи. Тъжда изкрица трепва в душата, за той, който старата отнася, да не усмихвате не излизат от лицата и само радост нека новата да носят честита нова година. Да бъде мирна и честита, да бъде
земята да се пълни с жито, градините с плодове и цветя. Нека всички да бъдем щастливи и да бъдем малко по-добри. Предишната година си отива, а новата с надежда ни дори. Да бъдем много по-добра и успешни за целия български народ. Нека всички да я срещнем с вяра, надежда и любов. Идва новата година и на първия ден от гърбина на гърбина сървача ще се смее. Затова тя скича шушни тука на лъжа, съвъзрубно ще наричам, да не бъде всеки здрав. Слъвна весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, всяко зло да ви остави. Пълничето с фамбари, бели арми под слушари, нека всички зелни дали, да се струпат на фамбари. Круши ябълки и жито, точно грозни ледни пити, всяко зло да ги отмине, това весела година.
нашите любими колежки от читалището на село Преславец, на село Могила, на село Калитиново, без които това нещо никога нямаше да се случи. Благодаря ви много за помощта и подкрепата през тези години, през които съм тук. Сега госпожа Белклева ще каже няколко думи, а после от читалището в село Преславец искат да ни поздравят. Мили деца и ученици, скъпи родители, уважаеми гости, нашите деца показаха за пореден път своите способности, талант и емоции. В навечерието на най-хубавия празник, християнски, и посрещането на новата година, пожелавам на децата много здраве, много щастие, много положителни емоции и радост. На родителите, нека да се радват на своите дечица, да подарят най-хубавите подаръци. Коледа нека да бъде най-щастливата и най-хубавия християнски празник. Желая на всички весели празници и щастливо посрещане. На човека, който участва редовно с нашите колеги, на които също много благодаря за усилията, за търпението и им пожелавам много здраве и на вас, на цялото кметство, за оказаната помощ, за оказаното доверие. Ви пожелавам здраве и весели празници! Деца, ама вие бяхте прекрасни пак. Пак бяхте много хубави, много весели, показахте много талант, както бяхте и през цялата 2014 година. Благодаря ви, че заедно с вашите учители, те са няколко, които искам да спомена и няма как да не ги спомена, защото те са много наясно, че освен учебните занятия, за да ви направят хора, ви възпитават в патриотизъм, любов към родината. Дават ви шанс да покажете вашия талант в пеене, в рецитиране, в танци, любов към българския фолклор, любов към българските обичаи и традиции. Браво на вашите учители! Те изгарят в работата си с вас, защото ви обичат. Аплодисменти искам сега да чуя за вас. Следващите аплодисменти за Николина. Сега ще аплодираме господинка Георгиева. Тук имаме един оператор, който е винаги с нас, госпожа Милена. Отскоро ми прави страшно добро впечатление един учител, който е и мой учител. Аз искам да изкажа възхищението си към него, защото е страшен патриот и възпитава в децата любов към християнското семейство и всички християнски празници. Благодаря ви много. През цялата година нашата добра работа беше с голямата подкрепа и на директората. Още малко, може малко прекалив, но искам да кажа още доста неща. Първо,
Заедно бяхме с децата и посрещнахме баба Марта, бърза Мартинички. Заедно бяхме и тук сега ще кажа няколко имена на момичетата, които винаги са ми били в помощ от това училище. Бяха великолепни лазарки и спазихме обичая в селото. Данито! Бяхме заедно с Илияна, Пламеня. След това тези същите девойки и господин, да не я виждам и някой да ни пропусна, взеха участие на първия празник на житото в село Преславен. Изнесаха чудесни народни песни и спяха тогава. Знаете ли, тогава те с удоволствие се включиха и в ръководението, което мотовилки, хурка, предени, точени на гюзови се взеха участие и ни бяха много в помощ. Заедно бяхме и в седмицата на детската книга, която проведахме за втора поредна година. Всички деца взеха участие и накрая проведохме конкурс рисунка на асфалт, имаше и награди. Браво, деца! И за това мероприятие. Сега искам да благодаря и на момчетата от това училище, които бяха чудесни коледари. Не ги виждам. Ето ги, да, махат ми Красимир. Христо, как му е Красимир? Христо и Иван, Васил и кой пропусна? Ангел, да, и Иван, да, казах и Иван. Ето и Ангел пристигна. Виж как като му казах името и дойде. Благодаря ви. Чудесна 2014 година. Чудесни мероприятия направихме. Искам само да ви пожелая да сте здрави. Прекрасна коледна ваканция. Нека да има много сняг. И да работим в 2015 година. Благодаря ви. Госпожа Гинка Колева също е наш гост, кмет на село Могила, и тя ще ни каже няколко думи. Първо искам да изкажа огромната си благодарност на поканата, която децата ми доставиха. За мен беше чест. Благодаря на преподавателите. Едно скромно подаръче за директорката. Когато ги види кошничката с мили деца, бяхте невероятни днес. Просто с песничката за Коледа ми разчувствахте и дори заплаках. Искам винаги да бъдете така дейни, да участвате в учебните занятия също. Много по-добри, много щастливи през новата година. На родителите и вашите семейства желая мир и любов. И последно имаме един участник, който не можахме да включим в нашия празник, но той много иска да ви поздрави. Айде, той е чудотински толкова хвалма, защото женски чайна за малко да се връче. това беше всичко от нас, а сега ще отиваме и да празнуваме тези празници.